και σύγχρονο. Σύγχρονο е гръцка дума. Това е прощавам. Има голямо значение в тази гръцка дума. И искам да видите как сме направили таблицата, нали, в това. Синхорол отдолу е син на гръцки. Колко от нас сме били в Гърция и знаем гръцки? Хей, супер! Супер! Чуйте сега. Син означава плюс. Добавям и правям. Това е син. Когато, например, смятат гърците, казват, например, дека син дека. Или 10 плюс 10. Син. Син е винаги син авто такано. Нали, с това ще направя. Значи нещо добавя. Разбирате ли? Това е син. И означава, това, си хоро е две думи. Казват добавя, правя и плюс. А хоро е място или пространство. Ехо поли хоро. Имам много пространство. Или хоро е място. Едо, сто хоро. Тавали са прагмата. Нали? На това място ще сложиш нещата. Разбирате ли? Сега какво, е, какво се случва това сега? Когато ние приехме прошката, погледнете какво се е случило в небето, в сърцето на нашия Отец. Какво каза Той? Исус какво каза? Исус какво каза на Отец? Прости им! Вижте какво им казва. Направи място за тях! Вижте какво казва. Плюс място за тях. Добавя място за тях. Или пространство за тях. Но къде е в сърцето, в напето? Там, където е неговата личност. Точно това направи. Когато Христос каза, прости, то направи се място. Много специално. Много специално място за теб. И за мен. Разбирате ли това? Ако преди някога сме били грешни, изоставени, болни, слепи, когато Христос дойде и направи жертвата и освободи прошката, се добавя място. Направи се пространство на небето за всеки един грешник, който бе оправдан от Исуса Христа. Може да го дърго тряско за това. Разбираш ли? Това е толкова невероятно. Съзнаваш ли го? Има място за тебе. Специално място за тебе в небето. Специално. Исус каза, направи му място. Когато казва прощавам, казва, направи за нея място. Направи за него място. Направи място. Място. Направи място. Когато Исус каза, прости им, Господи, прости им, означава да направи място. Алелуя, алелуя. Не знам колко осъзнаваш това. Георги Тина, има място за вас. Има място за вас. Ей, човече, как се казваш ти? Здравей, приятни ангели. Има място за тебе. Исус на кръста каза, прости им, от там нататък човечеството, всичко се е променило, да знаеш. Случи се нещо огромно на небето. И знаеш ли, от днес нататък започва да се пишат имената ни в книгата на живите, докато Той каза, прости им. Имаш чудесно име, ангел. Сега, достигаме до това. Разбираме същността. Да, супер. От нашето отношение към прошката зависи и нашето спасение. Сега. На нас ни е простено. Нека дигнем ръка на този, който Господ му е простил. Халелуя, халелуя, халелуя. Господ е простил. Да, аз съм опростена. И твоето отношение към прошката. О, вярно, това е толкова много да ме запали. Вие, които сте тук, защото Исус промени с 12-те
историята на човечеството и то продължава да се променя чрез само 12. А вие сте тук толкова много. И ако схванете това послание, вярвам, че съдби ще се променят за вас. Защото това послание е животопроменящо и има изобилие в него. Изобилие на благодат. Така? Нашето отношение към прошката зависи нашето спасение. Матея 6. Колко от нас има брошури, които сме раздали преди конференцията? Може да я отворят? Да, всички могат да си запазят брошура. Тези, които нямат, могат да дигнат ръка. Искам всеки да има тази брошура. Имаме ли всеки? Да. Окей. Значи, всеки нека да отвори брошурата вътре. Те да дадат, но преминават прошка, която чувстват небето как се отваря за тях и прави място за тях. Мога да си стигнат ръка и скривам на тях да прочитат стиха. Може да бъдат няколко. Не се предсмяваме да ни ръка. Халилуя. Има ли желаещи? Но ако вие не простите на хората прегрешенията им, той и вашият отец няма да прости вашите прегрешения. Защото ако вие не простите на хората прегрешенията им, той небесният ви отец не ще прости на вас. Някой друг иска да прочете. Но ако вие не простите на хората прегрешенията им, той и вашият отец няма да прости на вашите прегрешения. Матей 6 глава 15 стих. Защото ако вие простите на хората прегрешенията им, той и небесният ви отец ще прости на вас. Матей 6 глава 14 стих. Амин. Халелуя, халелуя, халелуя. О, сега нашето отношение към прошката зависи нашето спасение. Искам да ви кажа нещо, което е много сериозно. Ако ние не прощаваме и оставаме в духът на непростителността, това може да коства много сериозно нашето спасение. Кой вярва в Исус и иска да бъде спасен? Амен! Тогава прощаваме. Както на теб ти е било просто, така прости и ти. Какво се случва, когато ние прощаваме? Отварят се небесните порти, случва се помирение, взимаш цялото изобилие, което е приготвено на небето за тебе. И какво правиш? Добавяш човека, на когото не си простил, в сърцето си. Както Христос направи така за теб. Правиш място и ти за него в сърцето си. Като казваш, аз не съм ти прощал. Не те осъждам, за да не бъда съден. Не държа сметка за това, което си направил към мен, за да може да не дойдат мъчители в живота ми. Но и също така, прощавам ти, за да може на мен да бъде простен. Амин. Амин.